Гайд за Instagram размерите и как да не ти се реже текстът. Нека да ги разгледаме. Дали ползвате точните размери, така че текстът ви да стои добре и да не се изрязват буквите. Нека да видим какво трябва да съобразите. В статичен пост, т.е. карусел, съотношението е 4 към 5 и винаги трябва да съобразявате отстрани да има малко отстояние, за да не ви се изреже текста. Безопасната ви зона е в средата. 1080 на 1350. Корица на Reels или видео, съотношение 3 към 4, тук трябва да съобразявате отгоре и отдолу да има малко отстояние, за да може да не ви се изрязва текстът. Запазвайте винаги в квадрат 1000 на 80 най-важната информация, защото в Explore страницата все още се появяват под този формат. Canva съвет, как може лесно да активирате помощните линии с комбинацията Shift и R, добавяте правоъгълник, позиционирате го в средата, след това въвеждате размерите 1010 на 1350 за пост и издърпвате помощните линии отгоре и отдолу, за да ви се ограничи размера, където е безопасната зона. По същия начин може да направите и за Reels. И нека да обобщим статичните постове, съотношение 4 към 5, в грида излизат 3 към 4, т.е. се изрязват малко отстрани. За Reels и видеа 9 към 16, изрязват се леко отгоре и отдолу. Ако това видео ти беше полезно, го сподели!